отгоре бех. И навън се изкарали това от калиманци. Свиня ще ги прави загарето през светна на Не Андък. са тия, бе, тия Не са... са тия. Какво ти? Те са си наши, де. Наши са тия. Ама ти оттам сега си кажа. И излезнах я нагоре. Чакай сега, горе че снимаш хубаво и на Фейсбук ще ставим. Баче ми своя при цигара за полюване. Слашаме на Ирлия нека е. Нека се плодат. Моят къвония лисицата си ушо. А моята загарица некъде не леви лекте некъде. Она тук клапаше. Е, тук клапаше вече не сме видели. Не, доди до нас кучка, ама на някой ден не знам. Това е къде аз прегнали лисицата. А ваневите? Доди до нас на голи рис. И я му викам. Ама оти и пири го неше доле. Не знам кой е. А ще ви коня просто виждам това. Бони да кена си, пачо да не горе. Абе, те чош викам върните да го влечем, бе. Излази вече тук и... Горели е дап така пред. А ние те чуваме на мотора. Дръж нас. Не знам я да снимам. Я да така да какво се. И викам, бай, опази, викам на тебе. Доди на тамта. Ама главите? Ставете свинято едно до едно. На, Шаман. Набили! Горе че направим по-убава. Набили! На тук. Дръж го! Дръж ги, Били! Дръж! Дръж ги! Мирни, да се мирава. Хайде. Лапани нека, не знам. Такова дойде. Не знам. Лапани. А той е байо. Звъне, че спадаме надоле. Звъне, спада надоле и гледам нещо. Коче. Оди Сашко ту малко. Звъне, застанува и вика, и гледам штрамони. И въне прави. Бум! И онока отрипна, ама я после го виде. Я фърлих и загариците го онаде, цяла мойска. Знаеш какво е камерата? Я. Ти паташ не може да ни сечеш главите ти като двоедичо. Тебе да гледа, за толкова вече не знам да снимам да гледа. Буба, на. Моля, пусто да ставиш. Тежко ти вика, те не пъте, това има 30 чила пъсе. Имата. Стани. 3 беа, майсторе. 3 беа. Ти какво си? Види бе, стани. Газо. Мирни, на. Айде, майстори. Мирни. На, Били, на. Си живка, дига да го върза да се издава. На, Били. Чекай да ги дадем да не се издава. Не да главата ти му ръдна. Само на втъпилиш. Че ме янула, бе. Само му мърднах и... Бум, и само кога тресна. И се валя зад мене, викам, не мой да ме фане. И Жанък е тия, и ме страх, не мой да ме фане. Викам, звон това. Абе, това унока дойде, Йонка го гържа. Унока се стрипа на там. Я го гледам това като сенче, еднаш. Хаош еднаш. И вика, бъде завъртил на към мен, вика, звони ти те пада. Викам, пълно те пада. Загарето свани на там. Я си видя. И гледаме това ту, загарето, и го влечем. Буба, Буба. И Били го гледаме, а то дига главата и само така буколи. И натам, и къде сега напати Били ту в балтата лая. Викам, бане, дава там пуската лая загар. Но, че те пушки, вместо моя там Сашовата и неговата, дойде там. И как пойде под нагоре, така олим, и нещо се сидее. И викам, бане, я пошо лая, бе, пенуга, бе. И викам, абе, не е пенуга. И така по-нагоре къглям, гледаш. Така по-нагоре къглям, под трупа, под страна, оно лежи, викам, бане, я го ведно пресе. Маленко. Викам, това е вика, тия са ли. Ама отгоре кидаше. Къде е камерата, бе? Да ни кажи какво са ни знам да го фанали долу. Ама ние не ги видееме, бе. А вие дека бехте? Абе, горе на чугарката А там. вие арно сте били? Само да речеш, само да речеш, пазете само по заверете. Трябва да панем и да влечеме, защото нема шо. Айде, майстор. Трапни там, майстор. Они пушките